Милков, там са джамбасвали, може да чуктия в ной, те да чутат къде има... Джамбас коло има само в такото. Кой е водо? Конош, колят. И аз съм джамбасвали. Джамбас кой? Джамбас коло е той сам. Той има такой. Колят, аз съм Милю. Милю, Джамбас Милю. Питай Миро, а? Миро от Конош ли? Лева ръчката. Ръчичката ли? Майко, отде купе то пасат? Отегнета. Отегнета? Егнета не карате ли надолу? За Италия няма ли егнета? Ама лошо. Я чукам на шея и на кило да върви. Това Миро не ще да идва да го има. Той ще дойде, ба? Няма дойде. Мия утре ще го набера в тяла. Тук нагоре та Там пома. е. Ето му карал за маската без пари. Еми се Пак ма закаря. без пари, не? А? Пак без пари. Без Човека пари. да не го знаеш. Челики горе такова, то бангалка си. Заедно в блока, заедно живеят, бе. Той на долния етаж живее, на горния етаж живее. Сега, може да питам нещо. Кажи. Имаше то Райчо Белбилчет. Ма те са двама белбили, три. Това другото имаше носите 9 годишно. Ето белбилка е. Тръгнем от тук нагоре моста, вървим на среща. В сета имаше една телешка глава с рога. Имаше едно и тенце на 9-10 годишно, ма това беше при 4-5 години нагоре. Вътре нямаше тук и вода. Ето белбилка е. Райката. А? Райчо ли? Райчо. А. Там. Знаеш кой бе колега, бе? Беше колега. Колю Коша. Кой Кошо? Колю. На цяло Кошо. с моторча, балканча. Постоянно ти е очукан. Колю Коша. Галабара, а? Познаваш ли го? Не го познавам. Ма той тебе познава ли? Не. Добре, искаш да кажеш, ти се занимаваш с ягната, така? Ти имаш ягната. Егнята И аз моя татко в остро раптеше 40 години, па аз коля рапте бая го е. Той имаше Николай синам, па си ем сължи шерката. Кола? Кой искаш, ба? Че знаеш ли този човек, кой е? Не. Тогава е. Какво викаш кола, да е, Кола? От съм селен. Той е селски бег, бе. От съм селен. Селски бяста. Кажи, ба, господи. Питам те дали имаш ягната. Та знаеш колко егнята Ще продава? питаш Колю Коша за мене. Колю Кошев. Колю Кошев? Зум, дете на най-цанов, али тук блока и ти ма глада горе на кората, значи. Живее на Най-Салов и не го познавам ли? Не. Да, да спагета приятел. Да, където е живеял на Най-Салов? И аз живея на Най-Салов. Знаеш ко, имаме калтата Царния Мичо. Нека мать, на нас ко мать е жената, живе Марийка. От Малево, бе. Драгоина. Драгоина? Имаш ли ягната човека да ги купи, бе? Имам, ба. Колко ягната имаш, бе? Къде да ги купува, бе? 200-300. Колко ягната? 200-300. 7 лева. 7 лева. Колко агнета? 7 Аз лева. да питам колко пари, питам те, имаш ягната? Има. Колко ягната? 250 си хути взема на тях. Кои са? 250 от себе имаш. Да, любено. 200 евро се служа. Ще излезе 100%. Ай, нагоре, ба. За 200 няма говорим. Къде ще ги вземе човека? Сега в момента двойката фуража е 47 синки. Помаме броят. Помака. Великден продаваме здрав. Продавате, ама яко ще чукам. Къде да изепте? На живо? Франко би налия път, как му не чука. Бъде си ли? Франко. Теле взима за 6. Нямаше. 6 фили не взима в теле. Ама на кодома. Франко е момче. Той обича така и като тебе. При телевизора. Нямаше. При телевизора. Нямаше. При телевизора, моля. Нямаше. Моля с при телевизора. Така Франко дошъл, Звука дава бъркаше. една половинка. И нашия Митю пинал, рекал, кой даваше, им рекал, ми с това теля да му нямаме пари. Той рекал, хубавам колко пари, ам 6 лева. И нашия Франко му дава 6 лева и взимал теля. Фактират прави 1000 лева. И нагоре? Кое ба? Теле. Че... Чакай ба, тебе те осъзнава. Ти едно време... Ти си съдарен човек. Едно време на Рецот не беше ли обаче? На Рецот не беше ли на Не, не бил. Той не Шмирка е бил. Тук глас, ако чуе някъде го познавам, Той бе. е дългерен,
Не се и не е Гюльгерин, ба. Аз съм карал бетон, гютър, че най-зло. Че оттам да познавам, бетон съм карал, ба. Къде, ба? Искаш да кажеш, че имаш... Срачо се, ба. Срачо се. Райчо, тук говорите. Ам къде Добре. кара, ба? Оставяш човек, иска ягнета На да много места купува. съм ни карал бетон. Казвам ти, 5 лева и 50 стотинки, Няма сента. ще си останат овце после. Ти парите Те са взема, негови. па я ще ги А? хвала. Те не са негови. Jedan samo i тен чулянова е там, 5,50 и някой да е. 5,50 чукам ги на ножа и без себе берат няма са. Къде 5,50 ти търсиш на 10 и 40 30 месо? Няма такива работи. Мишгера къде отива? Ам кожата на 24 лева. Но той без дигера. Ама няма, не правим цялата Кожата сметка. зъба и ти, бе. А? Кожата ти зъба зъба, бе. Аз си ги продая, си взимам партия. Искат да само Вие ще продадеш 400 ягнета. Ово ами аз срещу Ноева. Чакай, не ме прекаева. Аз срещу Ноева Масимоева. Срещу Купя една Ной. камера и живее срещу Ноева Масимови. И ще да към се чукай. Бочак, пак кют, виж как играе ножа. Хръф, хръф. Моите ножа знаеш как играят. Моите са бочаци. Так, так. Я не режа повече. Я Лева, питай Мирова. Я ще дам на мен егнята ти с моите пари, че ли да играеш? Къде живеш, бе? Аскова, срещу Ной. Ами ялава. Нерва Симова, да, ма сима такова. Им път глоба, втори път глоба. 3 лякца ми го. Матана, да ма симава, да е жив и здрав. Втори път да дои. Колко 7 лева жълте го? Това отива 18 лева да го продавам в магазина. 7 по 7, 15, ама няма, не е за тебе. Не. Ти му каза 18. Не е за тебе. Това си ако можеш да караш Исус, и шлеме, ако можеш да колиш, да вземеш на 5,50 и шлеме. Ама какво, момче? Ти аз да ти кажа, аз колко тягнета съм закарал в Гърция, ти не си ги видял на такова. Ти знаеш ли, че от Румъния идва по-ефтина стока за Гърция, колеше, идваше на 5 и нещо. Бе. Вярно е. Да. А? Ти в Румъния колко дуби такива? Имаш те, има. Милиони Да. овци. Знаеш ли? Знам го. 2 години Знам го. карах, 2 години карах само аз да разбираш за Гърция. Хубава, чакай, ба. Хубава. Защо? Добре, бе, не искам да се досъмя, не искам се караме. Не искам се караме. Ще му седат на 7 лева, няма да не разбереш. Защо? Ти бе, кой? Ти бе. Ти на 11,50 да продадеш, какво става на тебе? Защо трябва да правиш на хората сметката, бе? Ти спавиш твоята сметка. Спреш, тък Казваш, взимаш на 150 милиона. лева. Късва и край, приключваш. Ама няма, от аз съм ходил по Тиростой и видях Унгария, в Румъния аз съм. Англията са в Румъния. Па в Унгария колко тако сърни има. Там цялен да е трепил. Ама ти беше... Ама познавам този ден по гласа. Шофьор, бе. Шофьор. Познавам го този гласа, ама не го сетя. Да, няма да че. Хубава, ти го закараш на Румъния да купба. Я ръка на Батяндун. Запрекам да натваряме да еба майкам да еба топ камион. Виж какво става пари. Ески майки, ама няма топашки. И кай ги щапе, дебек, натваряй. Какво значи ги щапе? Късички. Късички натваряй. Натваряй. Васили. Дипчик. Аласи. Или как бяха тия Аз- френска Аз... Няма живея в тази България, аз връзка. като ми тази, че чух, че не... Си е арабска проба. А? Арабска е обсеста. Ама арабски, ти в Румъния кой има? Надя бак, другата е френска. Френска е... Та стики ти опашки, той иска да каже стики ти опашки. Скъсти опашки. Фрезек, фрезек. Колко кила са той тягнета? Колко кила са? А? Колко кила са? По 30. Това е шлева. След един месец отида шиле. Той е шле това, бе. Това няма цена, бе. До 20 кила, 20 литра кила, това е първа категория. 24. Бе. До 24. А, това е закона. Максимум. А? Бе. Да, купти, хвърти колти. 30 кила, той е... Какво? Това е диамант, ма. 3 кила жигер, по 8-24 лев, кожичка, мъжка, шкеми, черва. Се ле вземаш там. Бърже ги прави сметките. 100 коча 200 мътта. Урва. Няма тази сметка си. Хубава, батька. Чек ташек. Кой ни е да нахубар диамант? Ам те ги колят, нали трябва да вземате ли тия нещо? Касапте. Касапите, ами докторите. Той няма доктор, бе. И как да няма? Няма. Къде са? Магазин може да продаваш без доктора. Без доктора не може да продаш, ме. Може, бе. Аз знам, че може, ама... Може, бе. Жизата е голяма жиза.
няма излезе. Че той човек познаваш ли? Не. Запознай се. Знаеш какво? Ето, Приятно ме. ето, Здравко! да. Ама чай си, ти са двама. Един е бача такова, Батко му на здраво. Батко му е това. а един е Здравко, как се казва? Станков. Станков, ти отиваш на помака на Бойко и на Милен, взимаш егнята без проблем. А на Митко егнята не му и баре. Кои са Бойко и Милен? Това Бойко,